Референдумът е най-лесният, най-бърз начин да вземеш погрешно решение, което се превръща в необратимо и за което никой не отговаря. Погрешно? Погрешно. Вие не вярвате в референдумите? Разбира се, че не вярвам в референдумите, защото референдумите са инструмент, при който ти внушаваш страх на публиката и след това адресираш техните страхове. Знаете ли защо Сократ е осъден на смърт преди 25 века? Сократ е осъден на смърт точно защото е казвал неща като това, което аз ви казах току-що. Сократ е казал... Аз просто ви задавам въпрос, не ви осъждам на смърт. Да, не е необходимо. Не е необходимо. Смъртното наказание в Европа отдавна е в миналото. Но Сократ е бил осъден на смърт, знаете ли за какво? За това, че той е казвал, че по време на избори, ако се състезават един лекар, който предписва горчиво хапче и един сладкар, който предписва толумбички, гласоподавателят ще избере сладкаря, след което ще умре от диабет. Това е рожденият проблем на демокрацията. И аз извадих от нашата архива първия случай, в който съм писал по въпросите на референдумите, беше през 1994 година, когато беше много модно да се гласува, беше на мода темата да гласуваме ли, да правим ли референдум за Маастрихт. Да. И тогава, 1994 година, ето в тази книга го публикувахме, но тогава излезе в 24 часа, обяснихме, че ние не можем да гласуваме за такива експертни въпроси като Маастрихт, което съответно Лисабонски договор, Евро, Шенген и така нататък. Тоест за вас и това са прекалено експертни въпроси? Можем да гласуваме в Евровизията кой певец ни харесва повече. Това е един много добър въпрос за гласуване. Пак ви връщам на Швейцария обаче. Защото там това е част от системата на взимане на решения. Това е част от... Това е разликата. Огромна. Разликата е, че Швейцария от горе-долу 5-600 години култивира тази култура в своя народ, което ние не можем да го направим за 5 години. Освен това, Швейцария все повече се адаптира към света, отколкото света към Швейцария. Помислете си, че Швейцария беше една от последните държави, които се присъединиха към ООН. Ние сме тръгнали по съвършено различен път. Нямаме ги швейцарските банки, нямаме швейцарската стомана, нямаме ги швейцарските нощчета. Всичко това го нямаме и не можем тепърва да го създадем, за да станем Швейцария. Връщам крачка назад.